Чакай, че трябва да дадем. Намираме се на крайбрежието. На крайбрежието сме. Ето с Силвия и с майка й. Кажете здравей, майко, на Силвия. Вижте как, с каква техника е. Тя е фотограф. Да ти направим една реклама, Донче. Това е клипче ли? Да, не. За Ютуб. Не. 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 Виж как са бе и косата. Ветрове. Сега ще отидем до плажа и ще ви снимам до плажа какво се случва. Толкова е красиво българското море и до кола. Какво? Стой, стой! Ай! А, така, вижте сега с тези обувки в пясъка да повървим. Какво друго му трябва на човек? Да върви с обувки в пясък. Нали? Да. Ох, ох, ох. Има будили. Има какво има? Будили. Има будили по плажа, има будили. Толкова е красиво, толкова е красиво. Обичам българското Черноморие. Вижте колко добре се изразявам. Да. Българското Черноморие. О, вижте плажа. А, това е една баня. Да? Ми ти поне си сваляш, това е. Сега няма изобщо да се чува. Изобщо няма да се чува. Искам да ви покажа аз как съм на плаж. Облечена се едно е зима, а вънка е 1000 градуса и ще изпукам. Но, какво да се правим? Сега си правим разходка. В момента сме в Созопол. Или малко след Созопол. След това ще се снимам и чакай, че водата ще ме опръска. След Созопол ще ходим към Лозенец. От Лозенец ще ходим в Китен. И в Китен е Флапа Бум и ще снимаме заедно нещо. Отивам да се видя с него, за да снимаме клипче за вас. Клипче за вас. Нещо ми се подиграваш ли? Оле-ле! Мама! Секс-бомб! Йо-ма, секс-бомб! Дончето и тя е с фотоапарат като мен. Хорема коза на плажа! Искам да ви снимам една коза на плажа. Чакайте сега да ви снимам една коза на плажа. Здрасти, козичке! Един оператор тук да ви покажа как снима. В момента съм малко до Китен. Да. И дойдох да се видя с... Йей! Капаме по една цаца, пихме по една виличка, той пи Айриам. Айриам. И така, видяхме се за малко. Хлапам. Трябваше да снимаме клип, но нещата не са... Не времето не е с нас. Да, времето нещо не е с нас. Бързаме навсякъде. Това е Силвия. Аз се казвам... Не се казвам да е генералка, но това е Флапа Бърт. Тя му вика Флапа Бърт, защото не му помниш как се казваш, да. Как му беше името. Аз понеже имам крила отзад. Да, и той е полипва. И така, очаквайте скоро да снимаме нещо заедно. Да, някога. Да, някога в близкото бъдеще. Близкото бъдеще. До нови срещи. В момента се намираме... Къде се намираме? Царево. Обиколихме цялото Черноморие и в момента сме на края на Царево. Правим снимки. Много хубава екскурзия си направихме, много хубаво си изкарахме. И така. Нали, водичке? Да. В момента се намираме отново в Бургас. Пристигнахме преди малко, едно пътешествие на всякъде. И сега има чалга концерт. Така че
отиваме на някакво турне на чалга, защото тя каза така да направим. Ти каза така. Тя чупа този телевизор. Преди ми минава едно момченце, сигурно беше на около 2 годинки и половина и нещо се мяташе там. Как се мяташе? И се мяташе и тя само, ето виж, разпозна Бей Мирелка и адреналина му се качи в главата и станаха тези неща. Само базик. Какво правите там, госпожо? Оставете ме на мира. Това като моя картинка, дори в кинефа, дето преследвам с камерите. Само